приятели на футбола и така, драги уважаеми зрители, България и Сърбия. Българските футболисти са обути с бели жопенки, с бели шушлици, а футболистите на Сърбия са стрижат чорапи, гумени галоши. Ето го и нашия предварителен удовлетворителен състав с едно на вратата от Дупеда, голни дал следвани с номер 2 Рас Федерата от Гърция, 3 Путичка от Чехословакия, 4 Ебиш Бегиш от Румъния, номер 5 Газини Рунтовели Газини, номер 6 Мара Баракура, 7 Курчо Пучо Вьетнам, номер 9 Кака Минка, масажистка, номер 10 Сашаклара Башаклара от Турция, 11 Танахака Танашиба, младата Надежда Назир, номер 12 да ти го нахака и да ти го нашиба. Драги уважаеми зрители, багателен начин на футболистите на България. Контратака, внимание, опасно положение към Мара Баракура. Център топка, опасен удар и така великолепно център топка за футболистите на България. Каква невероятна атака на футболистите на България. Опасно положение, силен удар, Сашакларов, Башакларов, Турция центъра. Опасно положение, влизам в наказателно поле. Отпишал топка превалетява към Какамика масажистка. Опасно положение, не достига до него и топката в Мара Баракура. Опасно положение, силен удар, гол! Топът достигаш начин, който е включен в националния отбор на България. Башакларов от Турция, така ви иначе ви го припомних, че беше включен в нашия национален отбор. И така контратака на футболистите на българския тим, атаката, която преволетяла в наказателното поле на Югославия и водим на резултата с 2-0. 2-0 за нашия конкурсмент. Контратака на футболистите на Югославия започва от централния кръг на терена в стадион Магарещия трън. Играе се полупроположено 25-26 хиляди зрители, който матчът се играе в лошо време.